Колко данъци реално плащаш при покупка на имот? Колко струва един имот? Колкото пише в обявата. Да, ама не. Ако купуваш апартамент за 200 000 евро и си мислиш, че това е всичко, което ще платиш, имам лоша новина. Истинската цена започва да се вижда, когато добавим нотариални такси, местен данък, агенция вписване, кредит, застраховка, правен анализ и всички онея малки такси, които като ги сметнем, допълнително се равняват на няколко хиляди евро. И точно тук купувачите се изненадват неприятно. Първия разход е местния данък за придобиване на имота. Той се заплаща към съответната община и за София е приблизително 3%. Втория разход е нотариалната такса. Нотариуса не е просто човека, който ви пожелава честито и слага печат, но той взема такса, която е процент от продажната цена на имота. Това е приблизително около 1%. Третия разход е таксата за вписване в имотен регистър. Това е таксата, с която официално се вписва сделката, за да стане видима. Четвъртия разход, ако ползвате ипотечен кредит. Тук разходите са няколко. Пазарна оценка, анализ на обезпечението, застраховки, допълнителни разходи, които трябва също да се имат предвид, за да стартирате кредита, докато повечето хора гледат само месечната вноска. Петия разход е ДДС-то. И тук става интересно. При покупка от физическо лице обикновено няма ДДС, но при покупка на ново строителство от фирма и по-конкретно от инвеститор има ДДС. То или е калкулирано в цената, или допълнително се начислява, в зависимост от това как е структурирана сделката. И тук купувачите често се объркват. Както знаеш, има вариант да си върнеш ДДС-то, но не си представяй как държавата ти превежда обратно едни хубави пари. Затова вече направих видео, което можеш да видиш тук. Ако го направиш само за да минеш тънко, рискуваш след време да ти излезе скъпо. И тук стигаме до най-важното. Реалната цена на имота. Не е просто цената, на която сте се договорили. И ако не си сметнал добре разходите, може да се окаже, че имаш пари да закупиш имота, но нямаш пари за да го придобиеш. Моя съвет е прост. Преди да подпишеш предварителен договор, си направи пълна сметка на всички съпътстващи разходи. Добрата сделка е тази, при която знаеш точно колко ще ти струва всичко. И ако не можеш да сметнеш, тук идвам аз. Това е от мен. Чао!